клетката на най-късивите кучета в света. Сабрина Парици! Италиано-американка, но има българска кръв във вените си. Тя ръ... Аплодисменти за Сабрина Париси и нейният космат кавалер Моцарт! Е прекрасен. Заповядай. Welcome. Sit down. Yeah. Здрасти. Как си? Я да ви го видя. Каква порода е това кученце? Леви баритон, you look Bulgarian. Като бях малка, всички ми казаха, че причам на българка. Так си била красива, като малка и сега да кажа ти всъщност. So, the other thing, you know, I'm Italian and everybody in Italy they like parmigiano cheese. А другата история, че в Италия много се харесва сирането пармезан. But myself I like feta cheese. Аз обаче предпочитам сирено фета. Which was very unusual in Italy. А това е много необичайно за италианка. So they told me, you must be from Bulgaria or the area around Bulgaria. И те тогава ми казаха, що му видиш бяло сирене, трябва да си от България. So, I'm a Bulgarian adopted. Така че аз съм българка по един или друг начин. Ма като те гледам си 100% българка, трябва да ти кажа. Добре. Чувствала ли си някога, че да ти кажат, че си българка е обидно? Защото много хора така съм чувала. По американските филми винаги лошите са българите. Well, also the Italian guys sometimes are. Италианците също не са от най-добрите. Ох, да. Yes, that's true. So, actually I'm very honored. За мен това е чест всъщност. Bulgarian women they say they are the most beautiful. За българките се говори, че са най-красивите. Виж ме мен. И не говори. And of course. And then they say the men they are the most handsome. So. А също и българите са много красиви. Да, виж го и Ивотане. Благодаря. Сме време насам. Имам един върл обожател, лут обожател. Той има куче. Ако ти го покажа... Ще можеш да ми кажеш какъв е господарят му, какъв човек е? Кучето булдог ли е? Не, един ме сваля и сега ще покажа кучето. И тя да ми каже характера на чудо-зовството. Колеги, моля снимката. Какво ще ми кажеш за собственика на този? Okay, what I can see, they look black. I mean, they wear black. Той е облечен в черно. Видиш без дрехи. If you can see him naked. It's very muscle man, like the dog. Изключително мускулист, също както кучето. It doesn't stick his tongue out like the dog. Но пък не се плези, за разлика от кучето. Плези се понякога, като трябва се плези. It does? Okay. He has a white chest, but I don't see his chest because he has a t-shirt. Много широко плещес, макар че не се вижда съвсем добре, защото е облечен. Благодаря ти, ясно ми е вече. Според тебе обича ли ме? Не, собственика. The owner. Did you take the picture? Ти ли си направил тази снимка? Да. Yes, I did. I see like the dog liked you. Мисля, че кучето те обича повече. А той пак не ме обича. А той не ме ли обича? He's looking someone else. Той като че ли гледа в друга посока. Той обича така да гледа наляво, надясно. So, if you took the picture, ако ти си правил снимката, той може би гледа някъде в твоя посока, но не точно в теб. Аз имам негови снимки, които съм правила, но ми е неудобно да ти ги покажа. А, окей. Дишай. Обаче си отиваме, нали? И аз съм широко плещеста. You're very colorful, is very... Да, ти си толкова цветна, а той е в черно. Много ти благодаря. Ти сега не знаеш какво направи просто. Ти не знаеш какво направи. България няма да е същата. Ти знаеш ли кой е този мъж? Не. Кмета на София. The mayor of Sofia. Аз съм кметицата. That's good. Congratulations. Честито. Благодаря ти. От вчера сме заедно. Много е мило.
Добре, много ти благодаря за гостуването. Благодаря ти, че доведе това красиво същество с теб. Благодаря и на двама ви, и на трима ви, и на четирима ви всъщност. Много хубаво шоу се получи. Дами и господа, знаете ли какво пише на Омуртаговата колона? Пише: не драскай по стените. Глупости! Но Омуртаговата колона пише следното. Човек и добре да живее, накрая идват рекламите по ТВ2. Останете и след тях, за да чуете перфектното оперно изпълнение на Иво Танев и дъщеря му Албена. А сега, реклами!